Ето го, в момента записва, че е червено. Айде почваме от начало. Показвам ви, вече записва, отзад има червена светлинка, всичко е окей. Показвам ви последната машина, която така може да се каже, че измислих, и тя е комбинирана за резане на дърва. Първо режем с циркулярния диск и след това с този конус ги цепа. Важното е да има штука, за да не биеш с брадвата като луд. Пускам машината и почваме. И така, това е нещото, което може да облегчи живота на всеки, който има малко тук горе. За всичките ми приятели е този запис. Ето в момента показвам фронтално. Това ми е повдигача. Прибутвача по-скоро. Ето го, прибутвача, който съм го направил от стар валик от принтер. Имаме контакт, въздушен пускател, двигател 2.2 и представлява, оказа се, това ми е първи опит, се оказа много удачен.